Здравейте, аз съм Атанас Паскалев и съм основател на Дрон България фотография и видео. Ние сме част от екипа на маркетингова компания Бутик и се занимаваме с въздушно и наземно заснемане. От днес ще ви предоставим възможността да ни виждате по-често, защото сме решили да пускаме различни видове туториали и информация за това как да летите, как да летите безопасно, как да заснемате. С надеждата, че това ще помогне на много пилоти да дават максимум от себе си и да получават максимум от машините, които пилотират. Това е част от нашата флотилия, с която основно заснемаме нашите проекти. Това е Phantom 3 Professional. Бих казал, че е първата сериозна и професионална машина от класа на Phantom, с която може да се изпълняват наистина качествени пилотажи, да заснемат качествено. Phantom 3 Professional е част от една серия на Phantom, която излезе преди 2 години. Това е най-високия клас на Phantom от този момент. Камерата му снима в 4K. Тя е с симулирана бленда, няма реална бленда. Машините от серията Phantom до преди буквално няколко седмици нямаха представител, който да снима с реална бленда. Не бих казал, че това е на проблем. Просто има специфики при летене, за които ще ви обърна внимание в някои от на другите ни видеа. Симулираната бленда при въздушното пилотиране изисква няколко допълнителни техники, тактики, с които може да правите качество достойно за доста по-висок клас камера. Phantom 3 Professional снима в 4K, снима основно в две компресии MPEG и MOV, като естествено MOV отново е компресирано видео в H264. Резултатите за мен, които може да получите с тази машина, са невероятни. Към момента забелязвам, че с излизането на Phantom 4 и Phantom 4 Pro и на Mavic, което е най-новия дрон в компанията на производителя DJI, който е в малко по-друг клас. Цените на тези машини спаднаха драстично. Аз лично препоръчвам, ако някой иска да започне да се занимава професионално с или дори непрофесионално като нас да чарджваме клиенти, да произвеждаме видеопродукции, за които ни заплащат, но ако искате да започнете да се занимавате с въздушна фотография и с видео, това е наистина добър вариант, с който да започнете. Phantom е изключително успешен и изключително удобен за летене. Това е за мен най-добрия и особено Phantom 3 е и до момента най-добрия дрон на компанията DJI с най-големи приложения. С този дрон ние сме заснели от Дрон България, заснехме цяла поторелица с този конкретен дрон, имам предвид. Ние от Дрон България заснехме цялата поредица България от високо. Това са десетки, ако не и стотици часове във въздуха. Това са стотици километри. Скоро се гледах в профила в DJI, който всеки един пилот, който използва машина DJI има. Имам вече няколко стотин километра във въздуха, което е сериозно постижение. За сега, за наша голяма радост, нямаме авария. Това, разбира се, не е никаква застраховка, винаги може да се случи, но трябва винаги да бъдеш предпазлив. Phantom 3 Professional е първата машина на DJI, която има възможност чисто технологично да изпълнява много от процесите, които вече са абсолютно дадено за по-новите машини, като например така наречения Point of Interest полет, така наречения полет по пилотен план и така нататък. Това са неща, за които ще говорим малко по-нататък. Другата машина, с която ние летим, но използваме за доста по-професионални цели. Това е Inspired. В момента виждате основата на Inspired. Той не е окомплектован напълно. Тук се намираме в камера. Използваме този дрон за доста за по-висок клас продукции. Той също за тази камера специално е кинокамера, защото снима в RAW, в Cinema DNG формати. Тази камера
така наречената X5 камера, с която стандартно се оборудват Inspire. Със стандартния 15 мм обектив, ние имаме, използваме и още един обектив, който е на Olympus с 14-45, което ни дава доста по-голяма възможност да изпълняваме изискванията и нуждите на нашите клиенти, защото този, благодарение на тази камера, която има възможност да сменяваме обективи, ние вече може да бъдем доста по-гъвкави и да изпълняваме доста по-сложни полети. Разбира се, Inspire е машина, доказала се, Inspire 1 е машина, доказала се във времето. Това бих казал, че е най-високия клас и най-изпитания и най-използваната машина в световен мащаб. Както за кинопродукции, така за видео и телевизионни продукции, така и от хобилеци, които искат да изпълнят, които искат да заснемат природа, архитектура, градове и изживяват своето хоби. Inspire е платформа, която позволява да му се закачат различни видове камери и може да носи доста добри килограми в полезно тегло, с които да изпълнявате различни функции. Включително и от около година насам Inspire се използва с една специална установка, с която е от GoPro камери, за 360 градусово видео. Благодаря ви, това беше всичко за днес. Ако сте харесали нашите видеа, може да харесате нашата страница във Facebook, Дрон България, фотография и видео, или да се абонирате за моя канал в YouTube, Атанас Паскалев. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!